Перспективата определено е много надценена. Следва Спонж Боб квадратни гащи по Никтунс. Пригответе се да сбъднете всички свои желания. Защото всяка делнична вечер ще излъчваме най-добрите епизоди на Кръстници вълшебници, изпълнени с шокиращи приключения, вълшебни приятели и необичайни желания, които водят до хаос. Не пропускайте Кръстници вълшебници тази седмица от понеделник до петък от 18:30 по Никтунс. Ако сте супер фенове на тази суперзвезда, ще ви покажем как да приличате повече на Патрик Звездата. Развийте апетит към приключения. Бъдете общителни. Споделяйте всичко с приятелите си. И не на последно място... Какво каза Патрик? Да! Гледайте новите епизоди на шоуто на Патрик Звездата. Скоро по Никтунс. А сега е време за рекламна пауза по Тунс. При тежест в корема, газове и подуване, премини на Дегазин. С цели 280 мг симетикон в капсула, Дегазин елиминира неприятните симптоми. Дегазин – най-силният срещу подуване и газове. А за бързо облегчение при колики, вземи новите капки Дегазин Бебе. Дегазин Бебе. Спокойно коремче, щастливо бебче. Такава ситуация би притеснила всеки. Но ти си спокойна, защото вече си подготвена с онлайн аптека Бену. Там можеш да намериш всичко за здравето и красотата на всеки, на атрактивни цени и бърза доставка. При възпаление и болки в гърлото, при суха и влажна кашлица, 7 билки с чуден вкус от сиропа Ентитус. Аптека Бену. Намери и физическите ни обекти в София. Палете! Красивият цвят на косата носи доза щастие. Палете Intensive Color Cream с формула с мултигрижа. За интензивен цвят и ярки резултати. Радостта от цветовете. Палете! Боя за коса номер 1 в Европа. Такава ситуация би притеснила всеки, но ти си спокойна, защото вече си подготвена с онлайн аптека Бену. Там можеш да намериш всичко за здравето и красотата на всеки и да се възползваш от безплатна консултация с магистър-фармацевт в рамките на час. Подготви се с Колаген 3 комплекс. Комплексна грижа за здрави стави, красива кожа и коса. Аптека Бену, моят здравен експерт. Ах, тези оферти от Емак! Полудявам! Избери от Crazy Days оферта за уреди Хайнер, пералня за 359 и сушилния за 649 лева. Емак! За всеки, който променя света. За всеки, който празнува славни победи. За всеки, който дава крила на въображението. Дори когато гърлото протестира. Исла – пастили за гърло. Меките, приятни пастили с исландски лишей образуват нежен слой, който предпазва лигавицата на гърлото от изсушаване и допълнително дразнене. Моето гърло, моят глас, моята Исла. Добре, намери подходящ за домашни любимци италиански ресторант наблизо с маси на открито и го изпрати на Лука. Когато всичко се върти около кашлицата, е време за Проспан. Проспан облегчава кашлицата и отново сме заедно. Отново се забавляваме. С Проспан отново сме готови за успехи. Проспан. Номер 1 в света. Лекарствени продукти без рецепта. Проспан. Сироп за възрастни и деца на 2 години. Проспан ликвид. Проспан разтворими таблетки и таблетки за смучене. За възрастни деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Аз съм много неща. Това съм аз. До 2 февруари всеки регистриран клиент в моя DM App пазарува онлайн или в магазин, като сканира клиентския си номер на каса с 15% отстъпка на всичко. Това беше рекламната пауза по Тунс.
Да.